Така, втори номер. Антония Петракова. Да? С тази фамилия тя не е много често срещана. А ти, случайно, да не си сестра на Тони Петраков? Да, всъщност. Да, знаех си та. Още като те погледнах и веднага се сетих. Ма той Тони какво дете беше просто. Ма дете за пример. Номер 1 просто. Да. Той на всички олимпиади ходеше и се дипломира с пълна шестица. Какво да ти разправям? Такъв си е. Ти, млада госпожичке. Какво аз? Ти на него ли си се метнала? Прилежна ученичка ли си? Ще се видим и те. Много поздрави да му пратиш. И прекрасно дете, значи.